Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за контрол върху масите. Масите или множеството хора могат да бъдат контролирани само в екип. Единственият начин да контролираш голяма група хора е да ги събереш на едно място. Това място може да бъде интернет група, социална мрежа, концерт, университет, огромен работодател, който да формира общественото мнение чрез по-социални или по-несоциални отношения към работниците си. В концерта могат да се формулират лозунги, които да бъдат повтаряни и пяти заедно от гостите на концерта, както по време на концерта, така и като се приберат в тях. Повишаването на адреналина по време на концерт и пеенето на някои лозунги могат да бъдат различни. Някои от последните лозунги са примерно на Бейонс. Тя е най-изявената сред cancel културата. Имат много опасни последствия за обществената организация. Например, в някои нейни песни се пее: ще напусна работата си и ще съм свободна, нещо такова. И много елементарна песен, много агресивна мелодия, лесно се запомня и мисля, че такива лозунги биха довели до упадъка на западното общество. Съгласен съм, че работодателите не помагат на обществото финансово, но не съм съгласен, че напускането на работа е решение. Смятам, че облагането на данък капитал върху работодателя и цялото му семейство, повишаване на данъкът наследство са по-подходящи начини за изразяване на недоволство, отколкото ще напусна работа. Защото ако хората напуснат работа, няма да могат да си намерят нова. Тоест, пак ще трябва да се хванат на работа, колкото и смели да са били при първото напускане. След 4-5 напускания ще им стане ясно, че нищо не се е променило, че животът им е минал, и смятам, че хората трябва да мислят дали има по-добри решения от решенията, които се пеят в песните и решенията, които се предлагат в филмите и компютърните игри, които се играят по света. Аз смятам, че има много по-добри решения и тези решения могат да бъдат намерени единствено от обикновените хора, тези, които се трудят, тези, които знаят как протича работния процес, хората, които са запознати с несправедливостта във фирмите, могат да променят света към нещо по-добро. Нека вземем на предвид, например, роботизацията в някои средно големи предприятия. Роботизацията е много хубаво нещо, ако се използва подходящо. Ако роботите си вършат добре работата, те естествено биха заменили хората и в това няма нищо лошо. Би трябвало да има повече продукти за повече хора на по-достъпни цени. Обаче проблемът е, че работодателите ще прибират повече, ще имат по-големи печалби от роботите. Затова смятам, че е редно роботите като актив или пасив, като пасив трябва да се облагат с данъци.
нека роботът върши работата на хората, но нека и той бъде облаган с не по-малък данък от човека. За да може този човек да се превърне в консуматор и да купува произведените продукти. Това смятам, че облагането на капитала с данъци е първа необходимост. Втората необходимост е по-социални предприятия. Естествено, че няма достатъчно ресурси, за да се задоволи световното потребление няма достатъчно ресурси да се подобри световното желание за потребление на автомобили, пътувания с самолети, високотехнологични инструменти, но се работи върху постигането на някакви основни битови нужди. Много е добре, че софтуерните компании предприеха по-социални стъпки, като изкараха процесите, които едно време се извършваха вътре в телефона, днес ги изкараха в сървъри. Тоест телефоните не би трябвало да са толкова скъпи, колкото бяха преди години, където всеки телефон индивидуално трябваше да има някаква производителна степен. Днес това не е толкова необходимо, защото сървърите, като са масови, са по-евтини, не се използват постоянно от един и същ телефон, един сървър може да се използва от хиляди телефони и да доставя, т.е. всяка секунда той е полезен на света, на потребителите, и във връзка с тази полезност и потребност и нужда сървърът може да бъде разширяван или смаляван. Докато при предишното производство на мобилни телефони, на всеки телефон се инсталира скъпи процесори, RAM, памет, неща, които не се използват всяка секунда от крайният потребител. Оптимизацията да се използва всяка секунда, системата да бъде полезна на един или друг човек по света, е много добро решение. Но проблемите с пътуванията и с покупката на електрически или дизелови автомобили, там нещата са малко по-сложни. Хората трябва да променят навиците си и това няма да се случи за една нощ. Това ще отнеме може би 2-3 поколения. Хората трябва да имат по-добри възможности за транспорт с влакове, по-добри връзки, влакове, в които може да се спи, влакове с може би с телевизор, да не казвам с PlayStation в купето. Но има възможности да се промени начинът на пътуване. Но единствено потребителите могат да го променят. Ако потребителите от днес за утре решат, че имат нужда от някаква промяна, или ако решат, че планетата има нужда от промяна, те веднага биха могли да прекратят отложими пътувания до чужбина, пътувания до чужбина могат да бъдат замесени с пътувания по-близо до адресната регистрация на гражданина. И искам да ви кажа само, хора, че светът е изправен пред драстични промени. Но само и единствено, ако хората се вземем в ръце и разберем за какво става въпрос. С подчиняване на поп-култура, филми, медия, радио, няма да стане. Всичко би могло да стане само с предварително обмислене на нещата, активизиране
и така нататък. Ако сте доволни от моето видео, харесайте го, запишете се в мой YouTube канал и се включете в дискусията за едно по-добро бъдеще на хората в планетата.